През лятото на 2017 година 58-годишна жена станала приемен родител на 10-годишно момче. В началото се разбирали добре, но не след дълго отношенията се влошили, когато момчето престанало да върши възлаганите му задачи както в къщата, така и в градината. Това ядосало жената и го ударила. Ситуацията се повтаряла обаче всеки път, когато момчето отказвало да свърши нещо. Всичко това продължило 4 години, когато през лятото на миналата година нещата се усложнили. Детето е било бито с точилка, връзвали му ръцете и е пробождано с нож в бедрата и гърдите, това съобщават от прокуратурата. Синините от побоя забеляза учителят, който веднага алармирал за случая. Много адекватно са подходили абсолютно всички институции. Първо училището. В момента, в който са установили, че е имало насилие на детето, те веднага са уведомили отдел закрила на детето. От своя страна колегите незабавно са извършили оценка на случая, незабавно са извели детето от приемното семейство и най-хубавото е, че са успели да намерят място, в което да бъде настанено детето, защото за дете на такава възраст е по-трудно да се открие приемно семейство, а и дори и услуга за резидентна грижа. След което незабавно са сезирали районна прокуратура Бяла Слатина. А пък ние от своя страна сме свикали комисията по приемна грижа, за да се гласува решение за заличаване на професионалния приемен родител, поради виновно неизпълнение на задълженията и поради упражнено физическо насилие на детето. Проверки в приемното семейство са били извършвани многократно от социалните работници, но нищо притеснително не е било забелязано. Показания са дали както приемния родител, така и детето. Приемният родител, разбира се, че отрича да е извършил такова грубо посегателство на детето. Признава единствено, че е ударил шамар на детето, което дори и това е достатъчно за нас, за да сме безкомпромисни и да го заличим от регистъра на утвърдените приемни семейства. Приемният родител отказа да говори пред нашата камера, а съседи описват като работлив и грижовен човек. От агенция социално подпомагане заявиха, че детето е настанено в център от семеен тип, като с него продължава да работи психолог. Предстои да стане ясно дали съдът ще уважи обвиненията срещу 58-годишната жена.